В емисията ще видите. Обсъждат охраната на финансовите институции заради зачестилите обири в страната. Още 11 сгради в Бургас ще бъдат санирани безплатно по програмата за енергийна ефективност. Днес е Международният ден на радиото. Добър вечер, госпожи и господа. Вие гледате новините на канал 0. Проверяват тецовете на Христо Ковачки за нерегламентирано изгаряне на отпадъци, внесени от Европейския съюз. Върховната административна прокуратура е възложила на министъра на околната среда и водите незабавна инспекция на тецове Бобов дол, Брикел, Сливен и Перник, които са собственост на бизнесмена. Екоминистерството трябва да установи налично ли е изискуемото оборудване в посочените дружества, съгласно издадените им разрешителни, както и цялостната им дейност. Руски граждани са посетили и избягали от България бизнесмен Васил Бошков, който от 2 седмици се намира в ареста в Абу-Даби. Оперативната информация сочи, че бизнесменът се обърнал към тях за съдействие пред местните съдебни власти, за да бъде освободен от ареста. В Абу-Даби са пристигнали руски граждани, които са се застъпили пред местните власти за пускането на Васил Бошков от ареста, съобщиха медии, позовавайки се на източници на разследването. От публикации в местни медии става ясно, че преди дни в Дубай е пристигнала делегация начело с директора на службата за външно разузнаване на Русия Сергей Наришкин. Руснаците са се срещнали с негово височество шейх Мохамед бин Рашинд Ал-Мактум, като на срещата са присъствали и редица висши служители по сигурността. До момента няма информация дали Обединените арабски емирства са готови да изпълнят както исканията на руските партньори на Бошков, така и тези на българските власти за неговата екстрадиция. Васил Бошков избяга от България в началото на февруари. Специализираната прокуратура повдигна срещу него обвинения за неплащане на значителни по размер такси по закона за хазарта, пране на пари и много други. По това производство Васил Бошков е посочен като ръководител на организирана престъпна група. Междувременно стана ясно, че прокуратурата е повдигнала 2 нови обвинения срещу Васил Бошков. Бизнесменът вече е обвиняем и за търговия с влияние, както и притежание на културни ценности без необходимата регистрация и разрешение за това. Така обвиненията срещу него стават общо 11. Документите за неговата екстрадиция вече надхвърлят 200 страници на арабски език, заяви говорителят на главния прокурор. Серията от обири в банки, ченджбюра и игрални зали от последните дни стана причина днес полицията да се срещне с фирмите, охраняващи банкови клонове. Охраната на финансовите институции е изцяло под контрола на Министерството на вътрешните работи. Статистиката за последните дни е повече от стряскаща. Миналата нощ, въоръжен и маскиран, обра оборота на денонощен магазин в София. Във вчерашния ден столицата беше обран и поредния банков клон, също от маскиран и въоръжен мъж, който бе установен и задържан от полицията. Само 2 дни по-рано, в понеделник, беше обран клон на банка на булевард Мадрид отново в София. Във Враца вчера 2 маскирани влязоха в офис за плащане на сметки, заплашиха 2 касиерки с ножове и отмъкнаха около 3000 лева. В Шумен маскирани и въоръжени задигнаха около 10 000 в различни валути от Change Bureau, като завързаха служителката със свински опашки. В началото на седмицата в Перник полицейски служител от управлението в Радомир с маска на лицето обра игрална зала в миньорския град. Заради зачестилите инциденти е възможно дори служители на МВР да осъществяват временна охрана на банковите клонове. Самите банки трябва да предприемат по-засилени мерки за сигурност на своите клонове и подразделения. Според експерти в охранителната дейност, зачестилите инциденти с обири показват, че финансовите институции също носят отговорност за опитите за посегателства. Проблема е, че не знам поради какви причини, най-вероятно икономически, самите банки не създават условия за охрана. Значи, има банки, които или нямат физическа охрана през деня и през нощта, или нямат физическа охрана през нощта и разчитат изцяло на техническа охрана.
опита показа, че повечето от посегателствата стават в тези банки, които нямат физическа охрана през деня. Рязък скок в цените на едни от най-използваните лекарства за главоболие, гърло и алергии. За това алармираха фармацевти. Причината е изтекла и неподновена наредба на Министерството на здравеопазването, с която се определят цените на лекарствените продукти. Според старата наредба за регулиране и регистриране на лекарствените продукти, медикаментите, отпускани без рецепта, не могат да се увеличават с процент по-голям от процента на инфлацията за страната. В края на миналата година обаче наредбата изтича и не е подновена. Фармацевтичните компании използват този пропуск и веднага вдигат цените на някои медикаменти с повече от 30%. Към настоящия момент утвърдените цени вече са в действие. Ето, примерно, лекарство за главоболие, опаковка по 10 таблетки от 1,95, колегите казват, че пристига на 2 лева и 30 стотинки, противоалергични от 3,80 на 4,40, таблетки за смучене за гърло, сега широко ползване, също някои видове. Също са с увеличена цена. Пациентите също вече са усетили скока в цените на едни от най-използваните без рецепта медикаменти. Има увеличение, да. Моето за кръвното налягане има. 40-50-60 стотинки, ако е драстично, да. Така е, увеличени са. И не само те. Мисля, че имат, да. Имат увеличение, да. Всичките. По принцип на аптеките, то и на цените хранителните, всичко е дигнато. От своя страна, аптечните мрежи не могат да направят нищо. Те самите по никакъв начин не участват в ценообразуването на лекарствата. Много сериозно напрежение се получава между колегите и между пациентите, защото как да обяснят на хората, че вчера са си купили опаковката на една цена, а днес е на друга. Както е известно, регулацията на ценообразуването във фармацевтичния сектор е изключително строга и аптеките по никакъв начин не участват в ценообразуването. Все пак от Министерството на здравеопазването са забелязали пропуск и веднага са взели необходимите мерки. Към настоящия момент Министерството на здравеопазването спешно е публикувало на интернет страницата си проект за промяна на тази наредба, с която да се удължи срока, в който не може да бъде увеличавана цената, но вече завършените процедури няма как да бъдат променени. Започнатите и незавършени процедури към настоящия момент ще бъдат спрени, ще отговарят на изискванията на наредбата към 31 декември миналата година. Така или иначе, високите цени на голяма част от лекарствата са факт. И едва ли след повишението им, някой от производителите ще реши да коригира цената в полза на пациентите. Майки на деца с увреждания заплашиха с протести и поискаха оставката на социалния министър Деница Сачева, тъй като според тях тя води медийна пропаганда срещу тях. Повод за недоволството им е критичното мнение на Сачева срещу закона за личната помощ, който беше приет миналата година именно по тяхно искане. Според социалния министър, причината 13 000 души да останат без личен асистент в началото на годината е новоприетият закон. Майките обаче са на друго мнение. С закона за личната помощ за първи път по справедлив начин нуждаещите са получили личен асистент. Впоследствие стана ясно, че няма да се отнемат вече постигнати права и възможности за хората с увреждания, като Деница Сачева призова за диалог. Машинното гласуване е отново на дневен ред, след като вчера министър-председателят Бойко Борисов възложи на вицепремиера Томислав Дончев за купуване на машини за предстоящия парламентарен вод до година. Според анализатори обаче е необходимо предварително да бъдат изяснени някои важни технически въпроси. Първият и най-важен въпрос е колко машини за гласуване трябва да бъдат закупени, тъй като тези 15 000, с които разполага страната ни, няма да бъдат достатъчни. В България избирателните секции са 12 000, а с една машина могат да гласуват 180, максимум 200 души. Има секции, в които регистрираните избиратели са 800. Простата математика сочи, че там трябва да се гласуват 3 дни.
Освен това, има и друг проблем. Съвсем наскоро излязоха данни за компютърната грамотност на населението и се оказа, че над 30% от българите не са докосвали компютър. Друг евентуален проблем би възникнал и при поръчката на машините заради коронавируса. Причината – много от елементите се изработват в Китай, където в момента има затворени фабрики заради разпространението на заразата. Стикерите за постоянно паркиране в синята и зелената зона на Бургас съвсем скоро ще излязат от употреба. Те ще бъдат заменени с дигитални по примера на електронните винетки. В момента всички живеещи в районите на синя и зелена зона имат право на платен стикер. С него те могат да паркират в платените зони без да заплащат по лев на час, каквато е тарифата за свободно паркиране. За целта, всяка година трябва да подават необходимите документи, да отидат до касите на община Бургас, да заплатят стикера и да го получат, след като го залепят на прозореца. С внедряването на дигиталните стикери обаче цялото това разкарване ще отпадне. Посредством софтуера, с който разполагаме, ще дадем възможност да спрем издаването на физическия стикер за локално паркиране. И гражданите, които подлежат на издаване на стикер и желаят да се закупят такъв, ще получат електронен стикер. Той ще работи на принципа на електронната винетка, с която всички вече сме запознати, действа от миналата година. Така че принципа общото ще бъде същия. За момента все още ще трябва да се го заплащат на касите на ОП транспорт и да подават заявление. Следващата стъпка е предоставяне на възможност и за онлайн заплащане, което напълно ще облекчи живеещите в зоните за платено паркиране. А след още време и цялата процедура от подаването на документите да се извършва онлайн, така че правим всичко с идеята да спестяваме времето на гражданите и да получават една бърза и качествена услуга. Въвеждането на новите дигитални стикери няма да повиши цената на услугата. Те ще запазят цените си от 60 лева годишно за първи автомобил в синя зона и 120 лева за втори, съответно 25 лева за първо МПС и 50 лева за второ в зелената зона. Още 11 многопрофилни фамилни сгради в Бургас ще бъдат санирани напълно безплатно в изпълнение на мерките за енергийна ефективност. Средствата са по Европейската оперативна програма «Региони в растеж» за периода 2020-2022. В първи етап санирането се извърши и с национално финансиране. Кметът Димитър Николов и заместник кметът Чанка Коралска връчиха договорите на представители на сдруженията на собствениците на сградите. Тези 11 сгради са от втория транш и също ще бъдат реконструирани напълно безплатно, но с европейски средства. Преди това вече има подписани договори за 10 сгради и 3 от тях са напълно завършени. Облика на тези сгради, спестените въглеродни емисии, комфорта, включително и безопасността на преминаващите пешеходци пред тези сгради ще се увеличи. И спестените средства по отношение на отопление и охлаждане на сградите ще бъдат значително по-големи. Нашето проучване до този момент показва, че между 40 и 55% в зимния отоплителни период собствениците на апартаментите на санираните сгради спестяват реални средства, което е значително. Надвишава първоначалните прогнози, с които стартира оперативната програма. Първият етап на програмата се изпълняваше с национално финансиране по програмата за енергийна ефективност. До момента в Бургас поне са санирани повече от 200 блока, които се обитават от приблизително 40 000 души. Градът е от първенците в България по усвояване на средствата. По новия транш с европейски пари общината ще контролира процеса на реконструкция на сградите. Тези 11 договора, които сега ще връчим, община Бургас е административен и логистичен партньор. Ние ще помогнем по отношение на оформлянето на документите и контрола на самото изпълнение. Смея да твърдя, че вече имаме създаден добър екип експерти, които имат достатъчно добре натрупан опит по отношение на контрола и функционирането на този процес.
Строителните дейности по санирането на новите 11 обекта ще започнат това лято. Голяма част от сградите се намират в пешеходната зона на Бургас, старото историческо ядро на града. Една част са паметници на културата. Договорите бяха връчени на съответните сдружения на собствениците. Ние сме представители на кооперация на улица Патриарх Ефтимий 76. Сградата е от 6 апартамента, общо 20 или 22 жители има в нея. Стара сграда е, от коя година? 61-а. От 61-а година е построена. Много от апартаментите са от възрастни хора, с дари дървен дограми. Част от нас искаха да санираме, да направим нещо и се зарадвахме, че програма съществува. Видяхме даже на последния момент, последните 4 дена изтегляхме документите, подарахме всичко възможно и имахме късмет да бъдем одобрени. Благодарение на общината да се случи. Кмета Димитър Николов благодари на представителите на собствениците, които вършат обществена дейност, която е доста неблагодарна и се ангажират с труден административен процес. Те са хората, които поемат ударите и критиките на своите съседи през цялото време. Малко хора се ангажират с тази мисия да представляват сдруженията и своите съседи, добави кметът на Бургас. Нова възможност за учениците от бургаския квартал Горно езеро. По предложение на кмета Димитър Николов, от тази година училище Васил Левски ще бъде до 10-ти клас, а не както до сега до 7-ми. По този начин децата от квартала ще могат да завършат образованието си и да получат професия, а не да прекратяват преждевременно обучението си. До сега учениците от училището в Горно езерово напускаха училище след 7-ми клас, тъй като родителите им трудно допускаха децата им да се обучават след тази възраст заради финансови, социални и културни различия. Макар разстоянието до центъра на Бургас или комплекс Меден рудник да не е толкова далече, за тях то се оказваше пречка. Повече от 60% от учениците, които завършват 7-ми клас Горно езеро, не продължават обучението си. То не е задължително за тях след това. В смисъл, след като не са длъжни, те не идват в Бургас и не придобиват средно образование, така ще имат възможност да придобият професии, да се намерят, да се реализират на пазара на труда. Сега обаче учениците след 7-ми клас ще имат възможност да продължат образованието си до 10-ти клас. 33-ма са децата, които първи ще могат да се възползват от промените. За тях ще бъдат разкрити специализирани паралелки, благодарение на които ще получат и професионална квалификация. Интересът беше посочен от 33 семейства. Тоест ние вече имаме готови 33 ученика за откриването на следващата учебна година като първи випуск по тази професионална специализация. Нашите ученици ще имат чудесната възможност да продължат образованието си в първи гимназиален етап до 10-ти клас. Ще развиваме специалността производство на кулинарни произведения и това ще даде възможност на учениците да бъдат конкурентно способни на пазара на труда. Базата на училището е напълно реновирана от година и половина насам с изцяло нова пристройка към старата сграда, а училището е оборудвано по най-съвременните и модерни технологии. Нов настилка, нови интерактивни дъски, всичко е направено по според най-новите изисквания съвременни на образователната инфраструктура в нашия град и не само в нашия град, на европейско ниво. Освен напълно обновената база на училището, ще бъде осигурено и оборудвано учебно помещение и работилница по учебна практика, снабдени с учебни помагала, видеофилми, снимков материал, кулинарни книги. След завършването на професионалните паралелки, учениците ще придобиват степен на професионална квалификация по професия работник в заведенията за хранене и развлечение и специалност работник в производството на кулинарни изделия в заведенията за хранене и развлечение. Тези, които искат да продължат образованието си в професиите, могат да го направят в професионална гимназия по туризъм в Бургас. Държавите от Европейския съюз обсъждат начините за по-ефективно сътрудничество в опит да се справят с заплахата, която представлява коронавирусът. Действията трябва да бъдат в съответствие с препоръките на Световната здравна организация и по-специално относно надзора, оценката и управлението на риска срещу смъртоносната зараза.
Плановете са включени в текст, изготвен в Брюксел в навечерието на срещата на министрите на здравеопазването на Евросъюза. Проектът на това изявление подчертава важността на споделянето на информация по пропорционален и подходящ начин за лица с повишен риск от пренасянето на коронавируса, като същевременно се гарантира свободното движение в рамките на Европейския съюз. Това включва информация за международни пътници, пристигащи или преминаващи транзитно през засегнатите райони и гарантиране, че такива лица са възможни за проследяване. В същото време трябва да се противодейства на дезинформацията, която може да доведе до паника или дискриминация. Повече от 45 000 души са заразени с вируса в световен мащаб, като броят на смъртните случаи е 1113 според последните данни. Случаи на заразени са установени в 8 държави от Евросъюза, като най-голям брой са в Германия – 14. За първи случай на вируса беше съобщено и в Лондон. Търсенето на петрол се е понижило за първи път в рамките на цяло десетилетие. Причината е коронавирусът, който вече оказва сериозно влияние на икономиките по света и в Китай. Това стана ясно от данните на Международната агенция по енергетика за търсенето на петрол в последното тримесечие. Прогнозният спад е 435 000 барела за първото тримесечие на годината, което е първото понижение по този показател от повече от 10 години. Последното търсене на петрол падна до такова ниво по време на глобалната икономическа криза през 2008 година. На 13 февруари отбелязваме Световния ден на радиото и по-точно уникалната способност на тази медия да се докосва до живота и сближава хората във всяко кътче на земното кълбо. Радиото е най-широко достъпната мас-медия, която достига най-бързо до най-много хора по цял свят, независимо от образователната им степен, социално-икономически статус, пол и възраст. И днес радиото е най-широко достъпната медия с най-многообразната аудитория и демократична платформа, която оказва силно влияние за формиране на обществото, отразяваща различните гледни точки и многообразните гласове на общностите. За журналистите от най-слушаното бургаско радио – Радио Майя, това е медията на бъдещето. Каква е магията на радиото? Магията на радиото е всичко, защото в радиото има информация, има музика, има хора, с които можеш да споделяш, можеш да импровизираш. И най-хубавото нещо за радиото е, че не винаги, дори да не си в много добра кондиция, хората ще разберат в ефир дали си зле, дали си, примерно, болен. Кое е това, което прави Радио Майя толкова обичано в Бургас и толкова слушано? Каква е формулата? Формулата е хубава музика и точна информация. Ние не делим музиката на стара и на нова, опитваме се да пускаме от всичко по-малко, а новините са също много важна част, като за нас по-важните новини са тези, които са в Бургас и региона. И честит празник! Благодаря! Честит празник на всички, които обичат радиото и по някакъв начин са свързани с радиото. Всички казват, че радиото и интернет са медиите на бъдещето. Тази година ЮНЕСКО призова всички страни и цялото общество да подкрепят темата за многообразието. Световната културна организация иска да изпрати няколко послания. Плурализъм в медийния пейзаж, редакционни екипи, съставени от различни социални и малцинствени групи и хора в неравностойно положение. И разбира се, създаването и излъчването на разнообразно съдържание и специализирани предавания, които да отразяват еднакво и безпристрастно многообразието на радиоаудиторията по света. Освен като Международен ден на радиото, 13 февруари с пълно право може да се счита и за Ден на киното. Днес се навършват 125 години от патентоването на кинематографа от братята Люмьер. Огюст и Луи Люмьер са считани за основоположници на киното и едни от първите сценаристи, режисьори и оператори. На изобретение от тях проекционен кинескоп е излъчен и първият в историята филм, който е с продължителност 46 секунди и е заснет с изобретение от тях кинематограф.
Утре е в деня на влюбените, 14 февруари. Гледайте в сутрешния блок на канал 0 популярния сексолог и терапевт доцент Румен Бостанджиев. Доброто в Бургас, той ще коментира и темата, която скандализира много родители, обучението по сексуални теми още от четвърти клас. С това се разделяме, госпожа и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!